Daily Dose в България, част първа. Оре, бе, да еба майка ти, да еба, какво чакаш? Кирил и Методий, каква роднинска връзка има? С кой? С мене? Не. Човека, първото нещо, един треньор какво трябва да прави? Да изпълнява ролята на треньор. Да бъде фокусиран 24 часа, да бъде фокусиран върху Майка ти дама! Колко асансьора ще мине още, господин Рашков? Колко асансьора ще мине още? Чакайте, спокойно! Спокойно, бе, господине! Валидолче нещо да дам! Валидолче нещо да дам! Мълчи малко, ще направо ти издам. Дай да идем за 3 секунди, да ще познаваш знамената на държавите. Какъв ти е проблема, приятел? Защото е куче, затова лай. Сирия. What country flag is this? France. Румъния. Берлин. Харватия. Америка, бате. Окане казрегу, ваташи ва ста. Ста. Франция. Турция, бе, бате, турски. Румъния. Бате, кръстови червен кръст, имаме ли такава държава, чайки си такова знаме, бе. Не я знам, пас. Аз съм дошъл да пия, не съм дошъл тук да ви слушам тебе, Драган, Петка, не еди кой си. Ако мислите да пиеме, да пиеме. Ще пием. Сели ли? Престанете, бе, ама вие не спиете, вие сте дошли тук да щупите ролята къщата. Хора, вижте сега как ще му вземи шапката, защото е майстор. Вижте, само шапката, без да мърдаш. Ето, вижте хора, вижте. Къде майстора, Наско! Така се спира като пълния селяк. Това заслужава, това да направя с него. Това заслужава. По края